Здравейте, аз съм Валя от Happiness Academy и днес ще ви кажа защо е толкова важно да намалите времето, през което седите през деня. Лимфната система е важна част от имунната система на тялото ни. Когато имаме възпалено гърло или усещаме бучка във врата си, ние го разтриваме и казваме, че имаме подути лимфни възли. Но обикновено тук знанията ни свършват. Лимфната система представлява поредица от канали и възли, разпръснати из цялото тяло, през които циркулира лимфната течност. Тя съдържа бели кръвни клетки, които играят важна роля в борбата ни с инфекциите. Лимфата е важна част от имунната система, защото тя е отговорна за отстраняването на потенциално вредни токсини и бактерии от тялото ни. За разлика от кръвоносната или дихателната система, лимфната система няма помпа. Циркулацията на лимфната течност в тялото зависи от това колко ние самите се движим. Всеки път, когато движим основните мускули на тялото си, ние помагаме на лимфната течност да се придвижва в тялото ни и да поддържа циркулацията на основните ни системи. Така че ставайте и се движете!